И какво става, хора? Тук сме аз и Алексис Александърова съм аз. И тук е Боби. Него е там. Чакай се оказвам с едно хакче. Абе чакай, че ми щупи телефона, не мога хора. Искаше с едно... Искаше да съм с едно хакче. Не е искал, аз съм с хакче. Той знае. Не го използвам. А имам едно модче, дето съм си го сложил. Гледайте ако става. Включи него. Ти щупи. Слушам звука и ще зацепи. Бей, бе. И нищо. Чай ми вкусне някаква стеничка, че живе вътре. Хора, човешки. Да, бра. Провали ли? Свежда. Къде съм? Къде? Каквото и да ти казвам, защо? Каквото и да ти казвам, не ми вярва. Сега. Защо? Значи не ти вярвам, добре. Да. Видя ли ме? Да. Ти мене? Сиждам горе на колата си. Бей, ти се да учиш, ще оцелим. Ти идеш към мен. Това не е честно. Какво е? Брат, аз не мога да се бия с това пукано стъкло. Аз бати скочих отгоре от къщата ми. Аз няма, ме вървам към тебе точно. Бати къде? Знаеш къде съм? Ти си правил смеж. Я спавам и много смежни човеци. Не смежим те. Бе, не мога да забележиш. Добре, айде мобове. Знаеш, че всеки има по 2 мапа. Аз съм жълти още един. Оцели ли ме? Ти ме разпознаеш, нали? Да, бе. Да? Къде си, бе? Къде си? Къде си? Ой, също. Ще знам. Смелите. Повярвай ми, от опит знам, че в дуелите печелят смелите. Вижда? Абе, къде си? Забравя, че не ме видял. Не. Аз си мислех, че ще отидеш горе на стена.
Avvicinati, cercando per opponiti, immagini, widzisz mnie? Lol. Male! Lubię. Check it out. Fuck! Wypadną. Jesteś zimna. Dosi. Dosi, powiedzmy cię. Dosi. Dosi, powiedzmy cię. Pokażę. Kładołę. Wiesz, że ty się ramut. O! Nie myślisz, że Фу. Да? Что? Фу, я? Иди. На мен е така тъпи протектор. Аре, бе, също цел. Кой е визибока, е? Чек. Се шибна. Покажи се отгоре, ще шибна. Аз не съм играл. Тоест да го... Не, долу си. Аз знам къде си. Дай, покажи се. Оп, никнеймче. Абе, как си в това остров, бе? Ти си на жълт. На другото жълт. Нали? Няма как да е. Там това там. Тук аз искам да се тръгна. Си на другия остров. Хайде, тук на друг остров. Никой, вземеш на друг остров. Двата хора, то Skywars се... Забраш. Тук не те справя добре. Виждаш ли ме? Да, виждаш ли ми? Тебе те няма. Горе ли си, бе? Да. Добре, тръгвай на някак. Гледаш ли ме? Не, няма. Виждаш ли ми никнейм? Горе ти е, да. Гледай как кръвка. Гледаш ли ме? На спауна отиваш. Не, виж. Е, сам. Да. Мани ги тези зомби. Ти долу ли си? Зомби с броня! Не мисля.
Нищо, че не мога да умре. А ти да опадна. Търся броня. Си на моя остров, нали? Аз съм успал. Fire Spect! Какво бе? Еми ти с Ми бе. чупен екран, дай своя телефон да играя. Ти да играеш с моя телефон, дето ми го щупи. Да видиш колко е тепло да не мога. Не си видял легите на това. Ама тук вече си имам един стак леги. Не бе, какво е това? Не съм видял легите тук. Няма нещо видял. Аз ми предпочина настроение. Видях легите. Хора без батерия съм, това е кофти. Ще му убия. Аз не съм знал. Деко си смолата. Деко смолата. Аз няма да игра. Що? То не мога да хора. Що? Ти скача нагоре. Ако си оправя телефона, ако ме го щупиш още един път, ми даваш твоя. Стъпка напред. Ако помощите Режимо каза... или... Айроново. Айроново. Зомби сета беше режим. Да, бе. Бутушките бяха на чат. Аре бе, как за малко ме оцелиш? Оттам, нали? Стрелям стрейндж. Имам 42 стрели. Стрендж. Яре излезе. Ти откъде е? Видя ли ме? Той има 2 спална. Брат, стигаме цели така, гадно е. Зле ли що е? Как да цела? Ма брат, шупен ми е екрана, не ми се играе. Добре, стига. Еми хора, това мисля за този епизод, дано да ви е харесал. Малко се позабавлявахме, няма да ми дадете, няма да те дам. Няма да ти дам да ме оцелиш. А ти с Poison стреляш. И бай-бай, мои приятели.